Здравейте, потребители на YouTube, аз съм LuboPlayBG, по-точно Lubo, и сега ще играем Rude Beach Volleyball, и това е игра с волейбол, и нека да започваме. Значи с Z се мята топката, прави си сервис, трябва да блокираме този сервис. С Z-та се забива също, а с Х-та се подхваща топката. Точка. Окей, сега да видим. Точка. Аз съм плеер и играя също CPU, което е моят компютър. Така. Окей, давай. Значи, движа се с мишката. Сега ще забием. Fuck bitch. Yeah! Пак точка. С Z-та, както казах, се забива, а с Х-та се задига топката. Малко да не бие точка. Тук трябва да поя. Точка. Букуци. Окей, сега кой би? Пак, моя приятел, не знам как се казва, рандом плеер е. Играя го в миниклип, мен само си спра колонката. Фак, опуснах това, защото се пресегне за колонката. Няма нищо, поне ни се отблизва точка. Окей, аз ще поема удара. Това вече сме 3-0. Значи, пак ще поема удара. Фак, нещо ми се бъгна. Не. Прави се. Трябва да допускаме точка, защото ще ни настигнат. И точка. Значи, добра играта. Значи, ще забиеме ето тук. Не знам, играта според мен е много интересна и заребяваща. Още една точка. Значи, точките са до 21. 21 точки. Окей, нека да започваме. Не знам. Сега да видим. Тук ще... Те май ще бият сервис. Фанаха го. Точка. Окей, и значи ще забиеме тук. Пак точка. Аз съм плеер, вижте долу от дясната страна. От дясната. Там където е плеер из КПУ. Thank you.
се отне от. Дай. Yes, out. Да, out. Ще се вираме е тук. Направи забивка. И е, и точка. Извинете, че кашлям. Ще играем до 10 точки. Не, аут. Фак, не трябваше да бях. Yeah, би трябва да е точка. Би трябва да е точка. Но не. Тук. Yeah, точка. Фу! What? Ну, бич. Окей, аз ще хвана удара. Трябва да го фана. Фана го. Забивка, забивка, забивка. Браво. Yes. Точка. Браво на нас. Окей. Ако чуете звука, да знаете, че е от играта. Ще я поема, ще я поема. Не можах. Те ще бият. Yes, точка. Тук. Аз. Ще хвана. Девет. Още една точка и спираме идет. Не, фак. И така. Сега ще позирам. Това беше от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И така. Чао!